Подвързването на учебниците. Техники, хитрини, съвети и насоки. Начинът, по който човек се отнася към вещите си, понякога е вроден, но по-често се налага да бъде възпитаван. Ако ви е попаднало подредено, стриктно и чистофайно дете, можете да почерпите. Ако ли пък не се сконфузвайте. Вие сте част от мнозинството. Добре е чрез личен пример и редица малки ежедневни стъпки да подстрекавате детето си да мисли повече за грижите, които играчките и вещите му изискват, за да изглеждат добре. Подвързването на учебниците е страхотен пример за такава стъпка. Съществуват редица причини учебниците и учебните помагала да бъдат в отлична форма. Преди всичко това предполага възпитание на цялостно отношение към книгите и тяхното съдържание. Уважението към книжното тяло винаги върви ръка за ръка с уважението към съдържанието. Съхраняването на учебниците в изряден външен вид е особено важно, когато те са собственост на училището. Защото ако отговорността за собствените вещи е важна, то за чуждите това важи с двойна сила. За да не поставяте себе си и детето си в неприятна ситуация, задължително планирайте подвързване на учебниците. Подвързването е запазване на стойността на учебниците, ако те са ваша собственост. След като наскоро говорихме за това къде и как можете да продадете старите учебници на детето си, редно е да помислите и за състоянието, в което ще опитате да ги продадете. Един запазен, чист и спретнат комплект учебници ще се продаде както много по-бързо и по-лесно, така и на определено по-добра цена. Една от опциите ви е да изберете да се справите с подвързването на учебници, тетрадки и учебни помагала вкъщи с малко търпение и малко ръчен труд. Има няколко варианта за подвързване в домашни условия, всеки от които изисква различно време, средства и сръчност. Първо, подвързване с хартия или картон, което е един от най-времеемките варианти, който обаче дава най-милия и персонализиран краен резултат. Можете да изберете лъскав или матиран вариант, изчистена или шарена хартия, тематично подбрани хартии за различните учебници и така нататък. Един лист обикновена хартия за подвързване струва по-малко от 50 стотинки и е достатъчен за обработката на 2 или 3 учебника. Това означава, че освен всичко останало, този вариант е също така доста бюджетен и практичен. Минусите му. Хартията не е особено издръжлива, а пък картонът не е особено лек и може да добави доста излишни грамове към и без това тежката раница. Второ, подвързване с готови найлонови подвързии, което е най-практичният и най-предпочитаният вариант. Пазарът предлага различни видове готови подвързии, които са достъпни, практични и естетически издържани. Единственото, което се изисква от вас, е да вземете комплекта с учебници и учебни помагала за съответния клас, да ги занесете в избраната от вас книжарница и да изберете подвързии. Единственият реален минус на тази опция е свързан с екологични съображения, които не е неестествено да имате. Трето, комбинирано подвързване с хартия и найлонови подвързии. Опция, която изглежда и звучи невероятно и говори за сюрреалистични количества свободно време, търпение и перфекционизъм. За съжаление обаче, по този начин учебниците натежават наистина много и ако детето ви трябва да носи по няколко от тях всеки ден, нещата загрубяват. Ако се радвате на електронни варианти на учебниците, ученическо шкафче в училище или друг вид умна стратегия, която прави тежестта на учебниците без значение, то тогава развихрете се. Няма сила на света, която да ви спре да опаковате тези учебници с картон, найлон, кожена подвързия и ковано желязо. Стига това да ви се нрави. Тези три скромни опции изчерпват нещата, които можете да направите без професионална помощ и съответно са най-разпространените начини на действие. Ако обаче ви се струва интересно, що за опции са професионалните, нека ви разкажа. Професионалното подвързване може да бъде както много скромно изчистено, така и да навлезе в любопитни, екстравагантни крайности. Ето какви са услугите, които предлагат повечето малки и големи книжарници в страната. Първо, подвързване с самозалепващо фолио. Най-лесно е да си представите тази процедура като вид ламиниране на корицата. Тя е доста бърза, случва се на място в книжарниците, а резултатите от нея са качествени и надежни. Макар че е малко по-скъпа от домашните ръкоделни начини за подвързване на учебници, тази опция гарантира издръжливост между 2 и 3 години, а понякога и повече. Второ, подвързване чрез поставяне на допълнителна корица. Това също е процедура, която се извършва на място в книжарниците.
Тя представлява добавяне на допълнителна предпазна корица от хартия или картон към учебника. Тя може да бъде оформена като обложка, като допълнително залепена външна корица или по начин, който ви предложат служителите на съответната книжарница. Трето, услуги, от които нямате нужда. Професионалните книжарници, печатници и дори хендмейд артисти могат да ви предложат много варианти за подвързване на книжни тела. Обикновено те са подходящи за специални книги, за подаръци или поводи, но не и за учебни помагала. Ако все пак изпитвате неизбежна необходимост да подвържете читанката на детето си с крокодилска кожа, да обвиете бележника му с лазерно гравирана дървена подвързия и да обкичите тетрадката му по човек и природа с полускъпоценни камъни, това е ваше изконно право. След като сте подбрали и осъществили един от гореизброените методи за подвързване на учебни помагала, не дейте да си мислите, че всичко е приключило. Завършете произведението си с подходящ етикет, със специално избран стикер или с ръчно добавена украса. Въвлечете детето в този процес и превърнете това наглед досадно занимание в нещо мило и забавно, което да направите заедно.